разцвета на пролета сред зелените поля на страната ни. Военнослужащите развиват своите бойни умения. В шума на всеки изстрел някъде по света се ражда нов живот. Продължени на няколко дни военнослужащи от 4-ти артилерийски полк провеждаха обучение на полигона Корен близо до Хасково. Командирът им полковник Лъчезар Мишев оцени високо тяхната работа. Желанието у личния състав военнослужащи беше огромно. Те се постараха да дадат всичко от себе си за качественото провеждане на учебния процес. В условията на ресурсните ограничения, които всички знаем, направихме всичко възможно да отработим най-важните въпроси по осъществяването на общата огнева поддръжка на маневрените формирования. Командирът на дивизиона подполковник Кирил Байлов обясни, че на полигона се намира над 90% от състава му. Групата, която е за усилване там за гасението, се намира пред парка и е в готовност по сигнал от вас да действа. Обучението се провежда веднъж в годината в рамките на от 10 до 15 дена. Смятам, че ако има възможност повече да се излиза, ще бъде по-добре, тъй като реално тук на полето, когато се стреля с щатна материална част, хората виждат резултати от своя труд, който полагат ежедневно в военното формирование. Присъствахме и на ритуал за първа стрелба. Като за първи артилерийски стрелби. На артилериста. Трябва да му мириш на барут. Направо си почна. И все така успешни да бъдат. Служба на Република България. Не строя. Казвам се старши сержант Анастас Костадинов. Командир съм на първи разчет в първи огневи взвод на първа артилерийска батарея в първи артилерийски дивизион. Как оценявате учебния процес до момента? Ами за отлично. Значи тук на полевото обучение единствено тук можем да стреляме с щатни стрели, с щатната система D20, 152 мм. Значи това тук показваме плода на многочасови тренировки в района на поделението и за момент се представяме за отличен. Разбрах, хората да бъдат около татрата, да не са... За щастие. За щастие последния. Обучението протича по план на старшата инстанция. Всичко е добре организирано и ние се надяваме да сме защитили нашата чест пред
по-старшата инстанция. През тези дни участвахме в тактическо учение с бойни стрелби в, на трета батарея, след което проведахме управление на дивизиона и днес завършим с управление на групата. То най-накрая ще стане голямо. Да. Ей, сега гледай, какво става, Тимо. Военнослужащите ще получат и ново въоръжение. Командирът на сухопътни войски генерал-майор Андрей Боцев разказа, че до средата на тази година се очакват около 30 снайперови пушки Хеклер и Кох. Те ще бъдат разпределени в батальонните бойни групи в силите за специалните операции. Подготовката на сухопътните войски протича съгласно планировката, която е годишната. До сега, въпреки липсата на някои материални средства, се стремим да компенсираме нещата и да ги провеждаме на ниво, така че да бъдат постигнати целите, които сме си поставили. Доволен ли си от това, което видяхте? Абсолютно съм доволен. Първо като организация, второ като дисциплина и трето като изпълнение на както планови задачи, така и непланови задачи им давахме. Абсолютно много добра подготовка. Имате ли някакви препоръки? Естествено, винаги, никога командира не трябва да е доволен и добре настроен към подчинените, за да могат да трупат все по-високи цели да имат и да трупат повече способности.